Тя е само на 15 години. Ученичка е в средното музикално училище Любомир Пипков в София. След малко ще видите и на сцената. Преди година тя спечели първа награда в международния песенен конкурс «Сребърна янтра», който се провежда в Велико Търново и бе под патронаж на министъра на отбраната. «Сребърна янтра» е много силен конкурс, който ражда и своите световни звезди. Точно тогава голямата награда бе спечелена от албанката Елхаида Дани, която няколко месеца по-късно стана звездата на «Гласът на Италия». В основата на «Сребърна янтра» е неговият създател и директор, госпожа Румяна Начева, и детско-естрадно студио «Румина», на което тя е ръководител и което работи към военния клуб в Велико Търново. Михаела, която ще пее след малко за вас, е откритието на представителният ансамбъл на въоръжените сили. Ние отличихме с наша награда като най-перспективен млад изпълнител и създадохме за нея нова песен, която тя много скоро ще представи пред публиката. Сега обаче ще ви изпее една от най-известните съвременни коледни песни. Скъпи приятели, нека да посрещнем Михаела Маринова.